Здравейте хора, аз съм Тошко с още едно видео и днес ще играем Stumble Guys. Но сами. Добре. Няма те се хвалят толкова. Затова ще играм с кой да играм? Аз ще играм с ето. Почвам. Някакъв вид ми се появи. Сега почваме да играм. Добре, почваме. Почваме, окей. Видим коя карта ще се падне. Да видим. Аз не знам коя карта искам. Да видим коя карта е. О, добре. Не знам. Не съм много добър. Пускайте ми ще се опита да отида да пиша 10 секунди. Хората. Добре. Double jump! Окей. О, не бе, ще му удари, бе. Някакъв му удари с симулта пънча. Не симулта спина. Той го ще утрелох. Добре, че не му удари. О! Окей. Бам. По-файна снимка. Добре, сега следващия рунд. Аз след този рунд се моля за Богдаш. Аз сега се моля за Богдаш. Да видим коя карта е, бе. Добре, моля Богдаш. Да видим коя карта. Давно е тази да искам. Т.е. Богдаш. И картата е футбол. Вау! Гати! Добре, аз съм организатор. Добре, съм да скървам. Те да пазят там... О, камелен! Не! Добре, поне си имаме два вратаря. Спасибо е. Yes! Yes! Go! Как е бе? Две на едно. Едно за нас, две на едно за нас. Yes! Не, пази бе. Yes! No, yes! Хората деца, пъка yes! Давай! Не! Да! Папа на вратата! Ай, тази топка за момент. Давай! Не! Добре. Дайте, вкарайте! Окей! Газ! Let's go! 4 на 2! Let's go! Yeah! Yes! Cool, файна кмета! Добре, ние победихме. Буквално. Ето ме мен. Гаминс. Петове, what the fuck. Сега Богдаш, моля Богдаш. Моля. Само че... Не, тоското. Не. Ой, май няма да победя. Да видим. Но да, много победя, защото... Не! Глична ми. Не паднахме в открития космос. Не. Няма да сме ние, които ще спечелим.
Добре, че аз съм за подводател. Подводадено. Не, защото му върши пак тока. Загубихме. Защото аз как да мога да се въврат? Имаше реклама. Добре, да питам къде сме на Стамбул пазар. Добре, хайде. Почваме още една игра. Само да сменя скина. Добре, да видим с кой скин ще сме. Айде бе, бати. Айде. Почваме. Добре, да видим кой. Няма само да дам нещо. То вече моето да таскам. Може да тук. Не! Тук има много малък шанс да финишираме. О! Трябва много малък шанс да финишираме. Сигурно няма да финишираме. Защо не ги умагам там? Да, ей така, бързо скип. Няма да финишираме. Там, бързо да го няма. Yes, успях. Тук, аз май 14 или 15 се го знаех. Финиширах с него. Добре, сега. Бордаш или... Кой не помня. Да видим. Да видим коя карта. Няма да се боля. Да видим. И... Футбол или пак? Пак футбол. Защо много футбол? Добре, аз съм пак от футбол. Дайте ви пазете, аз съм да скривам. О, не, ти си само да снимат Стамбул паса или са го имали. Yes. Вижте каквото да ти Стамбул паса или са го имали. Тоест, паса в нашата игра. Да! Не, защо не гледаме? То не влезе, бе. Газа. Така ще пада. Добре. Не. Давай. О, не. Не успяхме. Добре, сега ще... Това ще е последната игра. Сега ще се досмин. Или каквото е там. Окей. Някакво... Искам колонка. Сега ще се трудя да спечеля и да получа колонка. Окей. Средно. Това видео трябва да получа колонка. Това ми е мишено. Това ми е смисъл... Абе, това трябва да направя този клип. Сега да стане нищо лъжо. Да, просто трябва да направя това. Трябва да направя.
Не! Там почти никога не умирам. О, не. Yes! Добре. Окей. После май ще умре. Да! Ще се опитам, умря. Добре. Така, да видим коя карта. Няма да се моля за никоя карта. И да спомня някоя хубава. И ще играем. Да. За трети път се пада футбол. За трети път се пада футбол. Защо? Защо за трети път се пада футбол? Поне водим. Аз ще пазим. Давай! Една кошка се вкара. Да! Yes! Чака да ви кажа там. Не! Трябва да вкараме. Или да се оставим 2-0. Да се останем 2-0. Аз се изшумбихме някъде. 50 секунди. Давай. Не. Газ. 3-0. What? О! Yes! Добре, 4-0. Топката дойде. И шумби. Ойде 6-0. Да. Yes! 7-0. Няма как да ни не. Те ще вкарват вече автогол. Те ще вкарват авто. Айде! 10-0. What the fuck? 10-0. Това се боец, ще държа 11-0. Добре, последен раунд. Трябва да го победя. Моля Бога, даш. Или една друга карта. Защото искам да споделя уронка. Вече имам 20 неща. Добре. Ще победим. Тук май наистина ще има уронка. Не му знаех името. Сега ще оставим на второ. Няма да се сега иска да се какво там? Те като падат. Ягата между при мен има много хора. Това имах предвид. Не. Правилната така. Умрях.